И така, че да сваля микрофона. Здравейте на всички, аз съм Доркмо и днес ще направя клип, в който показвам тази къща и се кандидатирам за сървъра на Private, сървъра на TMS. Значи това ще е къща това е изцяло къща отвънка и отгоре. Така изглежда. Там много конче. Това е импровизиран енчантинг рум, просто е така. Съм го сложил. Значи, да. Така е общо взето отвътре. Това е честове. Това са нещо като тон колонки. Те знам. Това обаче го махна така. Не бе. Добре. Само да го оправя. Така. Да. Надявам се той да хареса този клип, нали? И да мога да играя в неговия сървър. Това е, нали, да, това е малкият чист рум. Тук нещо като заведение, нали? Тон колонки, уредба. И горе-долу това ще да много хареса. Нали, поне ми хареса. Не съм си играл да правя пода. Така изглежда от задния вход. Така, тук страни. Да, това е предния. На места не съм запълвал дупки, като е тук и да. Горе-долу. Тоест, това си е този клип. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се и така. Довиждане.